Малкият син как се вписва в тази музикална обстановка? За първи път го виждам, между другото. Здрасти. Как си? Добре. Ти искаш да се занимаваш с музика, като гледаш баща ти, брат ти? Да, свира на китара, вече стана 3 месеца, мисля, че... Добре се справи. Искаш бързо да ставаш вече певец? Да, нещо такова. Певец или... Може да рапира сега. Но прави битбокс, как се казваш? Не така? Да. Ето един дует с татко си. Правиш ли битбокс за Не. Сега не? Не, сега не съм настроен. На кои песни повече се забавляваш? Тези на Фики или тези на Тони? На двамата, защото все пак не мога да отделя брат ми с баща ми. Все пак и от двамата имаме една съща кръв. Виж колко е толерантен. Нали? Аз сега ги възпитавам да обичат, да се уважават още от малките. Но пак казвам, че децата копират своите родители. Живея само за тебе. Ти за кой живееш, Тони? Не живея за тези мълчугани, за семейството, за кариерата ми. Защото аз без да пея едва ли ще мога да живея. Живея за феновете ми, че имам подкрепа толкова години и благодаря. Просто нямам думи. Нямам думи как да откажа Твоя живот и твоята голяма любов. Нямам думи да откажа да кажа благодарността си към моите фенове. Толкова много думи те заслужават, но за съжаление речника ми не е много богат, така много с прости думи мога да обясня. Мога да изкаря само благодарността и нещо повече. Няма как да не те попитам накрая една стара информация, но все пак хубаво е да чуем от първо лице истината. Бил си заплашван, мутри са се канили да те пребиват, ходил си с охрана. Каква е истината? Какво се случва? Тъй като ме гледат, имам нужда от охрана. Мисля, че се справям, ако имам някакви проблеми. През всичките тези години говоря 15, 16, 17 години, вече съм след кръчмите в София. Бил съм на най-тежките моменти в България, когато вече е бълнувало, имало много мутрински времена, знаете. Тогава се стрело, тогава се биха, масово на прозрия. И винаги съм бил обичан от както се казва, най-гадните хора тогава, които се говориха, че са били най-гадни. Те много ме обичаха. Едва ли има човек, който да иска да пребие Тони Стораро? Едва ли... няма смисъл да се обяснява много смисъл, но такова нещо е нямало никога през моя живот и няма да има. Защото аз не позволявам. Добре, а допускаш ли, че може да има някакви целенасочени атаки срещу те, платени? Не. За какво? Няма смисъл, той няма повод. Да, разбира. Ето го повода. Че прави хубав албум ли? Или да спра да пее, или да ми вземат гласа ли? Така може. Някой певец може, ако поруча да ми вземат гласа, така да го отръжат. Нищо повече, но едва ли колегите ми, приятелите ми, нямам такива... Като не направиш зло на никой, няма кой да ти дойде да ти направи зло на тебе. Така че, който има проблеми в този живот, значи е направил някакъв проблем на времето. Така че, без проблеми, който... Да, всеки си гледа работа. Аз вече колко години стана, казахме, че прибирам се под нещото вкъщи. Чувал съм и нападения на това. Да, може до сега аз никога не съм нямал такива проблеми. Пожелавам си от сега нататък така да продължи, без проблем, защото все пак децата са големи. Питвам се да ги опазя тях, да им дам едно добро бъдеще, да ги възпитавам, да учат, да се развиват. Така че на всеки пожелавам да няма злонамерени мисли един към друг. Нека първо да устрои своя живот, пък да не гледа в чуждата паница. Да, абсолютно. Какво ще пожелаеш на нашите зрители, читатели? Много здраве, най-вече, защото без здраве не може. И да бъдат щастливи през това лятото, да се скарат страхотно, да имат само хубави моменти, да имат хубави емоции. И да слушат албума на Тони Стораро. Новия албум на Тони Стораро "Живея само за тебе".
Ето го и албумът, уважаеми зрители. Много ти благодаря за това гостуване. И аз искам да благодаря на целия екип. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. Обичам. Всичко най-добро и на вас. Хубаво лято. До скоро.